някакво... О, аз виждам две същества. Ще ми кажете ли за тях нещо? Едното е синьо, другото е с зелена глава. Е, това е извънземен дракон с зелената глава. С зелената глава и извънземен дракон. Беше да. По-миличък, докато не му нарисувахме, че ти стана по-лош. Да. И той пази скорпиончето, което още не знае, че е скорпионче, си изживява като нещо много благо. А, това е жълтичкото. Да. Жълтичкото. Пухкавичко. Да, това е бебе скорпионче. Да, бебе скорпион, да. Още е малък. А Таня ли нарисува синьото? Тя го нарисува, аз го му сложих очички, нещо като октопоче малко. Да, то стана като октопоче. То май е щастливо. Да. Доста. Трябваше да е щастливо. В тази компания. Това е като някаква боболечка или лисица. Да, на голяма гасаница. Отгоре имам един красив. Гълъб, по принцип. Птинца. Обаче сега, като го гледаме отсам, прилича на кокошка, която всеки момент ще пикира и така. А, да, краченцата. Виждам краченцата. Да. О, да, да, да. Това е една кокошкица, може би. А, трябваше да е гълъб отсам погледнато. А, може би е гълъб. Добре. А какво се случва? Има ли име тази картина? Ай, срещата на между видовете. Среща между видовете. Добре, би могло, да. И щастлива ли е срещата или не се знае още? Още не се знае. Не се знае. Може би ще има изненада. Защото, защото още не знаем синьото. Октопотче е добронамерено със сигурност. А за другите не знаем още. Още не знаем как ще се проявят техните характери. Значи остава да видим как ще се проявят характерите на различните видове.